Здравейте хора, аз съм План Б. Днеска снимаме пак на Just Cause 3. И тук се опитвам да разруша една база. Вече играта не ми лагва. Забелязах го като играях на нея. И на най-различни работи. Даже разбрах, че си стрували 100 лева. В играта си има много яки работи. Можете с нещо си там да летите. И много бази може да ги разрушавате. И аз участвам там, където всеки казва не на хейтерите. Не на хейтерите, моля, никога не бъдете на хейтерите. Ако не знаете какво е хейтери, аз забравих какво беше хейтер, но мисля, че беше тия, дето анонимно предават клипове, казват, че са много зле и карат други хора да я казват, че са зле, така да им правят лоша слава и аз казвам не на хейтерите. Долу в описанието ще оставя линк към един канал, който може да гледате. Там има най-различни и много интересни работи, които на мен много ми харесаха. Създател на този канал е мой приятел, казва се Крис. И ние се познаваме от детската градина. И да, не на хейтерите. В играта седиш като някакъв си прилеп. И е много яко, защото можеш да стреляш. И може да да правиш игиш. Но ако се пробвате да го правите, знаете, че той не умира. Играта е много яка, защото описва поне как се прави война в една държава, която се воюва сама със себе си. Или градове или държави воюват. Препоръчваме на хората, които харесват игри, които се купуват и си печелят пари от тая работа. И съветвам да си я купят в Steam. Много си яка. Не на хейтерите. Bitches. В играта буквално може да разрушите каквото си искате. И ми заби. Сериозно. Буквално се разрушава всичко. Не абсолютно всичко, но го приемете! Много ме кефят самолетите в играта. И как можеш да си летиш. Абсолютно си яка играта. Много е яка. И довиждане от мене. Ако ви е харесал клипа, дайте палче нагоре. Ако ви е харесал моят канал, може да се абонирате за мене. Долу в коментарите напишете нещо, което ако може да споделите нещо с мене. Очаквам коментарите. Довиждане от мене. За сега. До скоро.